Comfy UI Portable е самостоятелна версия на Comfy UI за Windows, която идва предварително пакетирана със собствена независима Python среда, Python Embedded. Това означава, че не е необходимо да инсталирате Python отделно. Просто разархивирате файловете и стартирате Comfy UI. Портативната версия в момента поддържа както NVIDIA GPU, така и системи само с процесор CPU. Изтеглете Comfy UI Portable. За да започнете, изтеглете най-новата версия на Comfy UI Portable от официалния източник. Официален линк за изтегляне на Comfy UI Portable. След като изтеглянето приключи, използвайте инструмент за разархивиране като 7-zip или WinRAR, за да извлечете компресирания архив. Структура на папките на Comfy UI Portable. След като разархивирате файловете, ще видите папка с име Comfy UI Windows Portable. Вътре структурата ще изглежда така: Comfy UI, основните файлове на приложението Comfy UI, Python Embedded, вградената Python среда, необходима за Comfy UI, Update, пакетните скриптове, използвани за актуализиране на преносимата версия, README Very Important.ext, важни инструкции за употреба, препоръчителни за четене. Изпълнението на CPU.bat стартира Comfy UI, използвайки само процесора. Изпълнението на NVIDIA GPU.bat стартира Comfy UI, използвайки графичен процесор NVIDIA. Как да стартирате Comfy UI? За да стартирате Comfy UI, просто щракнете двукратно върху съответния файл, базиран на вашата система. Ако имате графичен процесор NVIDIA, щракнете двукратно върху Стартирай NVIDIA GPU.bat. Ако искате да използвате само процесора, щракнете двукратно върху Изпълни CPU.bat. Ще се отвори прозорец на командния ред и ще започне зареждането на Comfy UI. Това е нормално. Не го затваряйте, докато използвате Comfy UI. Достъп до интерфейса Comfy UI. След като прозорецът на командния ред покаже съобщение, подобно на «За да видите графичния интерфейс, отидете на», вашата услуга Comfy UI е стартирана успешно. В повечето случаи Comfy UI автоматично ще отвори вашия браузър по подразбиране и ще ви отведе там. Ако не се отвори автоматично, просто отворете браузъра си ръчно и поставете този адрес в адресната лента.